Дами и господа, добро утро. В понеделник след 9:30 започваме с предаването Сутрин с нас, с спортната тема в днешното ни предаване. Днес ще си говорим за баскетбол и за неговия представител в Стара Загора, в мъжкия баскетбол. Говорим за баскетболен клуб Берое. В края на редовния сезон и преди началото на плейофите е добро място за анализ и за оценка на това как се представят до момента старозагорци, както и за това какво им предстои от тук нататък в най-важната част от шампионата. За тази цел съм поканил тук при мен в студиото президента на отбора Васил Кифев. Добро утро и добре дошъл при нас в студиото. Добро утро, добре заварили. За първи път гостувам. Да, много за първи път си при нас. Конкретният повод, разбира се, е мача с Левски, който се игра късно в неделя вечерта. Загуба с две точки от шампиона на България, 86 на 88 в полза на Левски. Някакъв коментар за срещата, може би ще бъде любопитно на нашите съграждани да разберат какво точно се случи в зала Триадица. Ами, загубихме много драматично с кош 0,5 секунди преди края на мача, преди края на финалната сирена. Това няма значение, получи се един... Няма значение от гледна точка на това, че този матч нямаше как да повлияе на класирането нито на нашия отбор, нито на Левски. Затова двата отбора играха изключително освободено и показаха тавана, според мен, на възможностите си към момента. Залата беше изключително пълна и се получи невероятна атмосфера, защото през целия матч гонитбата в точките беше ту за едните, ту за другите. Най-накрая имаше агитки, включително и за нашия отбор. Много студенти, много наши бивши баскетболисти бяха на мача. Беше ми много приятно, защото се създаде една много добра атмосфера. Общо взето с Левски, ние от краткото ни съществуване в Националната баскетболна лига тук няколко години, имаме доста интересни сблъсъци. И примерно миналата година играхме с тях в Стара Загора. Матч, който не успяхме да спечелим, защото Мартин Раднев пропусна два наказателни удара. Да. Две секунди преди края. Може би, ако ги бяхме победили, тогава те нямаше да станат шампиони. Но както и да е, тая година по същия начин имахме 15 февраля един много тежък матч с тях, който отидохме да ги бием, а пък загубихме катастрофално. И той ни даде така доста сериозна равносметка. Какво трябва да променим от тук до края на сезона, от тогава 15 февраля, за да се почувстваме по-добре и да добием по-предно място в преди плейофите. Този матч, както казахте, нямаше значение за класирането, но по някакъв начин ще се отрази ли на отбора като цяло, като самочувствие, като менталитет? Ами, не знам защо тази година, винаги когато се справим срещу някой отбор, който е в криза или който има някакви проблеми, в един момент се появява допълнителен играч. Примерно във Варна така стана, дойдоха нови играчи точно преди нашия матч. В Лукойл така стана, дойдоха нови играчи преди нашия матч в шампионата. След това за купата отново дойдоха нови играчи в Лукойл. Сега в момента този матч го изиграхме срещу Левски и се появи Брандън Хит, който неговия бюджет за заплати, примерно, е колкото нашия на целия отбор. И в крайна сметка загубихме драматично, но така, вие сте присъствали много често в залата. Знаете, ние сме един млад отбор. Тук е събран каймак на нашия баскетбол, но в младежка възраст и практически всяка една успешна игра срещу лидера, класирането срещу лидери, срещу екс-шампион като Левски, да, допълнително самочувствие. Все пак не трябва да забравяте, че този отбор играе адриатическа лига. Да, е шампион. И общо взето адриатическа лига да играеш, това е едно ниво под Евролигата. Има интересни така трансфери, ако мога да кажа, по уста Берое Левски. Примерно сега в Берое играе Павлин Иванов, Алекс Колев пък, който беше тук, сега е в София. Така, интересна тема, или? Ми, ние сме в много добри отношения с ръководството на Левски, въпреки всичко това не означава, че се даваме нещо бадава, както се казва. Фактически, аз не знам дали знаете, на Константин Папазов баща му е от Казълнак, пък майка му е от Стара Загора. По някакъв начин той има сантимент към нас и общо взето трябва да бъда честен, че винаги когато е можел, той по някакъв начин е помагал на старозагорския баскетбол. Знаете, преди време Левски имаха изключителен финансов комфорт. Те можеха да разполагат с повече състезатели. Във взаимен интерес обаче беше те да се обиграват и да е тук. Впоследствие голяма част от състезателите, като Венци Петков,
примерно, решиха, че тук е място, което могат да развият позитивно кариерата си и остана тук. По същия начин трябва да ви кажа, че Алекс Симеонов беше се хванал, деца казва, екипа да идва февруари месец и той при нас. Но в името, в знак на добрите отношения, за да не се разпадне Левски, да. Любо Минчев, нашия треньор, нали, така, постъпил е много кавалерски. Постъпи, да, изключително кавалерски. Ние имахме отчаяваща нужда от състезатели, защото, знаете, от началото на сезона ни преследват страшни неблагополучия. Но пък аз си спомням, извинявай, че те прекъсвам, точно този матч след тази постъпка на Любо Минчев, когато Левски просто ни много сериозно ни победиха в София. Точно този матч ни даде... И то с много добра негова игра. Да, звучен шамар ни удариха тогава, защото ние отидохме да ги побеждаваме. Всъщност имаше много негативен отзвук и в баскетболните среди, и сред феновете. Ние бяхме изключително разочаровани от себе си. И така, с чие на времето направихме това, което трябва и това, което можем да, така, да се реабилитираме при тях. И това беше малка реабилитация. Аз очаквах и вчера в интерес на истината, ние служахме малко повече да спечелим. Сега няма да коментирам съдийството в матч без значение. Малко извън темата, спасен ли е вече отбора на Левски? От криза, от фалит, от всичко това, което се приказваше и се пишеше? Единствената форма, под която може да бъде спасен един отбор, това е чрез феновете си. Те направиха точно това. Едно голямо събитие в зала Армеец, напълни се цялата зала, събра се допустимия минимум бюджет, който ще даде възможността на техния клуб да завърши сезона нормално. Но аз съм песимист по отношение на перспективата. И този случай не става дума само за Левски. В момента такава е ситуацията в българския баскетбол, че женска група почти няма. На пръсти се борят на едната ръка. Свърши там вече шампионата. Женските отбори. Играе се финален плейоф, за да се спестят едни средства. Да. По възможност най-стигли напред. По същия начин в мъжкия профил, освен Левски, Черноморец, Бургас, Спартак, Плевен, Бероя, ние не сме цъфнали и не сме вързали, така да се каже. Да, но, съвсем обективно, да. Но пък в Левски виждаме, въпреки това, че бяха доскоро в криза, имат американци, такива като от рода на Брендан Хит. Това са сериозни, може би заплати отделят за тях. Всичко е въпрос на сделка. Брендан Хит беше контузен, след контузия всеки. За разлика от нашето мислене, че нещо трябва да го има, американците и разсъждават за този спорт и начина, по който го практикуват, като за бизнес. За тях това е бизнес. Те, примерно, когато са контузени, знаят, че са в неблагоприятна ситуация и имат нужда да натрупят актив, да запишат CV, да. Особено след като са контузени. Играят за статистика, този израз се употребява доста често. Да, да, да. В момента, нали, Брандън Хит дойде да се възстанови. Него не го интересува как ще завърши Левски до края на шампионата. Той има нужда да добие игрова практика и да покаже на всички, че е готов да играе на високо ниво след една сериозна контузия. И това обуславя престоя му тук. Практически заплатата му е космическа. Да. Ако той трябва да взема истински пари, аз мисля, че само премията му миналата година за шампионската титла е над 50 000 долара. Добре, отново към отбора на Бероя сега с един въпрос, който вълнува старозагорци, феновете и любителите на баскетбола в нашия град. До преди месец, може би, отбора така се чувстваше доста комфортно от гледна точка на възможности, с които старшият треньор разполагаше. Говоря за американските състезатели и това, че в Бероя беше топ реализатора на първенството Дилейн Джаксън. Сега от известно време обаче тя ги няма. Защо се случи това? Какво всъщност се случи? Ами, това, което казахме за Хит, в пълна сила важи и за, примерно, за Дюен Джаксън и отново за всеки един американец, който идва. Общо взето, Бероя никога не е бил клуб, който разполагал с някакви нормални средства за съществуване. Поради тази причина състезателите, които идват тук, са договорени на възможно най-ниски финансови условия, като Дюен Джаксън. Така, в случая ние имаме едно нещастно стечение на обстоятелствата, защото, както казах от началото на шампионата, така се случи, че Джейсън Чизман получи проблем в коляното, Ростислав Алексов, нали, получи допинг забрана, по същия начин Тихомир Желев трябваше да се оперира, на Планимир
Дафинов счупен нос. И така отбора, както имаше някаква нормална форма, изведнъж се оказа, че в голяма част от сента ние играхме с шестима човека. Това доведе до една грешна представа на американските баскетболисти, че те могат да правят каквото искат на игрището и извън него, което и така, това беше един доста лош период, защото Любо Минчев нямаше механизъм с който да им повлияе. Ние бяхме само шестима човек. В момента, в който около 1 февруари отбора придоби нормална форма и Тенчо Тенчев се върна в Стара Загора и нали, Велислав Голубов дойде, Павлин Иванов дойде Милан Маркович, изведнъж тяхното място на игрището се оказа застрашено. Вие ако отворите статистика на Дюейн Джексън, ще видите, че от 1 февруари насам средните му показатели са 3 точки и 5 борби, което му пречи на неговия... Рязък спад. Да, рязък спад в неговия бизнес, така да се каже, и се получиха проблеми. Истината е, че специално с него нали, ние сме имали такива проблеми, как да разделим топката, защото в интерес на истината, ако той поема голяма част от стрелбите и голяма част... Вярно е, Дюейн е атракция. Изключителен атлет. Но за да се играе голямо ниво, трябва да оценяваш позитивните и негативните страни в една игра и да вземаш максимум от нея. Та иначе казано, просто проблема е, че статистиката му падна и той се чувстваше нещастен. Това е негово решение било да напусне отбора, така ли? Да, то е земно, нали? Ние се разделихме съвсем нормално. Аз лично го закарах до летището, заедно с Майк. Майк пък страдаше през целия сезон, искам да ви кажа, от болки в гърба. Той не можеше да поеме натварванията, Майк Блек. Майк Блек, да. Да, не можеше да натварва. Единствено, нали, макар и по големите хора са по-добродушни, но така имам предвид Мич Картер. С Мич Картер там имаше семейни проблеми, които той не можеше да разреши. Така че това беше едно целокупно решение. Появи се така вътрешно противостояние в отбора. И ние анализирахме с Любо Минчев това на какво са. Ние във Варна играхме изключително добре без американците. В Ботевград играхме изключително добре без американците. По същия начин в Самоков. Така че, нали, много е лесно и на пръв поглед така, те си тръгнали, защото парите в Беро е свършили и така нататък. Не, това не е причината. Появи се вътрешно противостояние в отбора. А имало ли някога конфликт в последно време, говоря, между българи, американци и чужденци по-скоро? Вижте, трябва да има химия в един отбор. Нали? Аз не мога да кажа, имаше конфликт. Но нямаше химия. Деликатно казано, да. Това е ситуацията. Тоест, да, сега от тук нататък продължава отбора на Берое само с един чужденец, Милан Маркович. Така ли е всъщност? Да, Милан Маркович играе под кошето. Той изпитва също болки в рамото. Има проблем. Може би като се върне след сезона, ще се оперира. Аз лично съм изключително доволен от него. Той стиска зъби. Помага с каквото може. Сигурно и комуникацията е по-лесна, когато не е на английски език. Не, в интерес на истината, те вече децата говорят английски. Няма проблеми. Не сме имали проблем с комуникацията по отношение на американците. Аз казах, проблема е, те идват от различен свят, изповядват различна ценност на стела. За тях баскетбол е бизнес. В случаето, както с Дивен, падна му статистиката, той се чувстваше нещастен. Много лош момент обаче е избрат, точно преди началото на плейофите. Ами не, той е всъщност Дивен го няма повече от месец. Да. Така че, нали, направили сме каквото сме могли за него. Той е направил каквото е могъл за нас. Атрактивен състезател беше. Много, всички много му се радваха. Така, знам, че голяма част от феновете много така му бяха привърженици, но до тук, ако това нещо в крайна сметка ще разбие отбора, няма смисъл от него. Да, освен това трябва да добавим, че дълго време водеше в доста от показателите на лигата. Да, ето, той водеше, но от 1 февруари насам просто погледни му статистиката, така съвсем приятелски. Добре, до момента оценката за сезона, това 6-то място ли е максимума на възможностите на Берое, каквото е постигнато към момента? Виж се, нещата са много прости. Ти във всяка една сфера резултата зависи от инвестицията, която правиш. Заради това всички говорят за бюджети, заради това всички говорят за пари. Просто с инвестицията, която сме направили,
Нашата инвестиция е еквивалент на инвестицията в Черноморец с Бургас. Заповядайте в събота да видите какъв матч ще изиграем с Черноморец с Бургас, за да се дадем сметка как сме свършили работата. През сезона така ние започнахме много добре и се получиха нереални очаквания от нашия клуб, че едва ли не той ще бъде топ фаворит в първенството, ще дели Макдан с Лукойл и така нататък. Да, ние изиграхме 4 равни мача с Лукойл и всички баскетболни специалисти бяха изключително възхитени от работата в нашия клуб. Но това създаде една грешна илюзия сред нашите привърженици, че едва ли не ние ще делим първо място, ще се борим за медали и така нататък. На нас не се иска. На нас не се иска. Но реалностите са образно инвестицията, че в крайна сметка, може би по случай 70 години баскетбол в Стара Загора, да, също. Хубава годишна. Нашия баскетболен клуб с отново възможно най-малко средства си е гарантирал 6-то място, което фактически е най-доброто представяне в историята на старозагорския баскетбол до момента. Добре, но казвате, че тези неща се влияят основно от бюджетите на отборите, но все пак на баскетболен език не може ли понякога и Давид да победи Голиат? Да, възможно е. Създадени са такива предпоставки. Ето ние сега в момента, вчера загубихме с 2 точки от Левски, който играе в Адриатическа лига, с отбори като Цървена звезда, Партизан, Белград, които са, нали, топ европрезентирани. Сега в момента ще играем плейоф. Плейофа ще бъде третия, шестия. До момента класирането един кръг преди края е изяснено на всички отбори, с изключение на третия. Единият вариант е това да бъде Рилски Спортис. Рилски Спортис в момента са финалисти за Балканската лига. За сведение на публиката, Рилски са финалисти за Балканската лига. Доста сериозно американско присъствие май там. Тоест, ние ще излезем срещу Рилски Спортис и имаме своите шансове. Не излизаме като обречени, а напротив. Другия вариант е да играем с Черноморе-Варна, което практически отново Черноморе-Варна стана носител на купата преди 2 месеца на България. Да. Така че и двата отбора, срещу които ще играем, имат бюджет 1 милион. Нали? За баскетболните възможности това е сравнително висока кота. Но ние ще излезем и ще дадем максимум от себе си и имаме своите шансове. Много ми е интересно, ако ги преодолеем на четвърт финале, тогава как ще се окачества нашата? Според мен трябва направят паметник на Любомичев пред залата. Да, в какъв вариант ще се играят тези мачове от четвъртфиналната фаза? Тоест, по колко мача? 2 победи от 3 мача. Първо гостуваме, после домакинстваме и третия решение. Да, по-назад сме в класирането, поради тая причина гостуваме. В първия кръг зависи отново по програма, мачовете трябва да се играят на 29-ти, 1-ви и 3-ти. Но поради финала в Балканската лига и това, че Рилски Спортис достигнаха до този край, до самия финал, както се казва, твърде вероятно, ако играем с Рилски Спортис или те завършат на 3-то място, да се изместят с 1-2 дена назад. Допълнително ще бъде уточнено това нещо. Да. Има ли някаква поставена цел сега на прага на плейофите пред отбора? Примерно поне една елиминация или няма такава цел? Ние ако елиминираме Рилски Спортис, ще играем полуфинал. Или ако... Значи, вижте, нашия сериозен позитив, а това от време на време се превръща и в проблем, е, че ние сме изключително амбициозни хора. Ние сме изключително амбициозни да развием този баскетболен клуб и да направим нещо хубаво за Стара Загора и за града ни и така всички да се гордят това, че има един хубав, нормален баскетболен клуб. Ние нямаме тази финансова възможност, но правим всичко възможно това нещо да се случи. И бъдете убедени това, че ние ще се хвърлим, деца казва, и ще се чупим костите тук, не заради това да вземем 1 лев повече, а заради това, че искаме да побеждаваме. Остава ли Любомир Минчев в Берое и за следващия сезон? Има ли яснота по този въпрос? Ами да, Любомир Минчев така... Той... Вижте, за мен той е най-качественият тренер в българския баскетбол в момента. Нали? Не го казвам, защото е наш треньор, казвам го, защото имам поглед. Той единствен полага изключителни
айде не единствен, но той е един от малкото, които полага усилия да развива уменията си в самата професия. Нали? Ходи по клиники напред-назад, мъчи се да учи от най-добрите, от най-големите. И така, от друга страна е изключително трудолюбив и така всички знаят, ти си видва от залата и знаеш, че той е работохолик, човек, който ние имаме огромно желание той да остане тук. Реално ние имаме договор с него за следващия сезон. И публиката го харесва и обича. Да, и той е половин заралия, между другото. И той ли? Да, и той е половин заралия. Това е интересно, не да, го знаех. Да, но в случая все пак ние трябва да бъдем адекватни като общественост, нали, да създадем необходимия комфорт този човек да се изявява. Вероятно той ще бъде следващия национален тренер. В крайна сметка, ако ние няма да му предоставим необходимата база, не като материална база, а необходимата инвестиция в отбора като град, че така ние го мъчим този човек. Просто трябва да бъдем честни пред себе си и да си дадем сметка. Искаме ли да го развиваме този баскетболен клуб? Как да го развием и така нататък. Това са въпроси на по-високо ниво. Смятам, че има позитивно развитие, най-вече от страна на общината. Необходимо е обаче бизнеса по някакъв начин малко по-сериозно да ни подкрепи. И смятам, че... А защо ние от до година да играем в Балканската лига? Това е бъдеще. Реално, нашите състезатели и Тенчо Тенчев, който е от Стара Загора, нали? И Павлин Иванов, и Тихомир Желев. Това е бъдещето. Това е бъдещето национален отбор. И Венци Петков. Да ни пропусне някой, да не се засегне. Нали? Това е бъдещето. След две години тия момчета ще бъдат националния отбор на България. И имаме Любо Мичев, който безспорно е един от най-трудолюб. Просто в момента има потенциал, има човешки ресурс този клуб да се развие. Нали? Иска се финансовата стабилност и подкрепата. В тази връзка мисля ли се вече за някаква селекция по време на лятната пауза преди началото на следващия сезон, евентуално и при едно участие в друг турнир, освен в първенството? На първо място трябва да се реши каква инвестиция е възможно да бъде направена и лятото ще бъде горещо по отношение на това да се фиксират параметрите. И то не на парче, дори за следващия сезон. Трябва да се мисли по-в перспектива. Обаче аз съм наясно, че фактически, говорейки за пари, дългосрочната перспектива е изключително, така да се каже, преминава люшка се от една посока в друга. Трябва да изразя изключително благодарност на община Стара Загора и конкретно на господин Тодоров. Този отбор нямаше да съществува без тях. Няма значение тук предизвикателство. Това е човек, който аз съм коментирал баскетбол с него преди като цяло статута на баскетбола в града, преди той да стане градоначалник. И едва ли ако някой друг беше кмет, ще да има баскетбол в Стара Загора. Кои от сегашните играчи ще останат и кои ще напуснат или това е все още решение, което не е взето? На първо място ни трябва да се дадем сметка каква е инвестиция и какво търсим от този отбор в следващия сезон. Средствата определят целите. Това не е максимумът. Да, разбира се. Ние можем да бъдем... Аз ви казах, ние сме с бюджета на Черноморец Бургас. Заповядайте в събота да наблюдавате мача, да разберете кой как се е свършил работата. Изключително амбициозни сме. От това нещо е добре от една страна, но от друга страна страдаме, защото искаме да дигаме летвата и сме, как да кажа, и сме агресивни по отношение на търсенията си като нива, като перспектива. Аз лично имам огромно желание да играем в Балканската лига. Как може да се случи това? При какви обстоятелства? Трябва да има настроение, трябва да има, нали, отбор. Към този отбор, ако се прибавят двама-трима класни състезатели, които да доведат до допълнителна класа от това, което от младостта, която имаме в момента,
Той отбор ще заприлича, ще бъде, наистина ще бъде, сега страшилище няма да бъде, но фактически всички най-силни, които са Лукаво, с 2 милиона. Нали? Добре, връщам ви сега към една тема преди известно време, която така беше доста нашумяла, и това е наказанието на Ростислав Алексов. Какво точно се случи? Ще има ли възможност той отново да се върне на баскетболното игрище? Ще има. Аз вчера между другото се видях с Ростислав. Ще има възможност да се върне след 2 години. Това е наказанието, 2 години. 2 години. Наказанието е изключително тежко. Ростислав като цяло, чисто като маса, беше по-слаботелесен, айде така да кажа, и искал да добие мускулатура. Лятото, докато е бил в Бургас, докато се е подготвял за сезона, е взимал някакви хапчета там на андролон. Аз не знам как се взимат, по мое време ги нямаше тези неща. И фактически в някакъв фитнес клуб са го прилагали момчето да му вземат парите и съответно са му казали, че ще се изчисти след 1 месец, когато всъщност се започна шампионата. А истината е, че такива неща, като се вземат, най-рано след 6 месеца се изчиства организма. Се изчиства, така че нали, той е самосиндикално е направил фундаментална грешка с кариерата си. И в интерес на естината Ростислав много ни липсва, първо като баскетболист. Той е така един от малкото талантливи, изключително талантливи физически състезатели, защото ръст над 2 метра, който да може да тече като външен играч, като така... На позицията, на която. Да, рядко се случва. Той беше доста умен на игрището. особено в защита, но това е ситуацията. Така, т.е. в желанието си да направи нещо хубаво за своята кариера, фактически ни създаде невероятен проблем. Клубът е глобен 2000 лева от тази работа. Нали, иди обяснявай на някой, че практически нямаш нищо общо с това. Е да се надявам все пак, че след изтърпяване на наказанието той ще намери сили да се върне. Трябва страшно много да го поиска. Общо взето живота е такъв, че на този етап аз съм писмист, че ще се върне да играем. Добре, с нещо оптимистично ми се иска да завършим и то може би се крие в детско-юношеската школа. Как стоят там нещата? Има ли развитие? Има ли деца, които желаят да тренират, да се развиват? Ами тая година беше така, за детската школа беше, как да кажа, не мога да кажа, че беше една от най-хубавите години. Знаете, баскетбол се дискуцира от ученическа спортна школа в залата на ДЗУ. Съответно, това преместване породи, нали, някакви негативи. Доста деца се отказаха да играят баскетбол. Нали? Трябва да бъдем честни. Поради този факт. Така. Ами да, залата е сравнително отдалечена. От друга страна пък се създадоха възможности в зала Иван Вазов. Но чисто организационно, докато се нагласят нещата, нали, знаете, винаги има една колизия. Аз смятам, че в момента са създадени изключително добри предпоставки. Детската школа от сега нататък така ще мине под шапката на Явор Аспарухов, помощника на Любо Минчев. Има закон в химията, подобни в подобни се разтварят. Така, общо взето бих казал, че Любо Минчев си е довел работохолик под него, който да се занимава с най-древните детайли по отношение на обучението на малките деца в баскетбол. Имаме възможност и в Железник, и в Иван Вазов в момента, и в някои други училища да провеждаме занимания с най-малки и съответно най-добрите деца и най-перспективните физически ще идват долу в залата на ЗСУ да се обучат за по-висок баскетбол. Та, в момента дори стартираме част по физическо по баскетбол. И даже още в сряда с мъжки отбор ще гостуваме в училище Иван Вазов да направим една демонстративна тренировка. Децата изключително се забавляват, голямо удоволствие и така, и то е взаимно. И това ще продължи, предполагам, и за... Да, ще обиколим повечето от училищата, които, разбира се, имат желание да ни приемат. Добре, ами за добър завършък на нашия разговор. Успех пожелавам в последния мач срещу Черноморец, най-вече в плейофите. Да, благодаря. Да. В плейофите ще ни трябва срещу Черноморец. Няма толкова значение, защото класирането вече е ясно.
Но в плейофите, действително, аз си мечтая да пуснем една бомба и отбора с най-малък бюджет от първенството да играе полуфинал. А защо не е нещо повече? Да се ограничим до полуфинал, да бъдем по-реалистични. Добре. Нека. Живот и здраве. Благодаря за този разговор. Мене беше много приятно. Уважаеми зрители, сега предаването го завършваме с един специален поздрав. Петър Коев, кмет на Богомилово, има рожден ден. Семейството му го поздравява и честити празника. Специален поздрав чрез ефира на телевизия Загора отправя към него и дъщеря му Маргарита Коева, която е в Германия. Пожелава му да е здрав и да остане човекът, който е. Нека знае, че семейството му го подкрепя във всяко едно негово решение. Екипът на телевизия Загора също честити празника на Петър Коев. Je chante les chansons d'Oum Kalsoum, je ne pense qu'à nos boum boum boum. Et tous les bourgeois du 16e se demandent pourquoi je t'aime. Pour le voir, pas besoin d'un zoom. Quand toi et moi on fait boum boum boum. En entrant dans le dressing room, quand toi et moi on faisait boum boum boum. Dans les ascenseurs des hôtels, on s'est monté au 7e ciel. On envoie balader les grooms, quand toi et moi on fait boum boum boum. Et tous les bourgeois du 16e se demandent pourquoi je t'aime. Pour le voir, pas besoin d'un zoom, quand toi et moi on fait boum boum boum. Soit des invités, on ne sait même pas résister. Entre le deal et le coup, il y a le temps de faire boum boum boum. C'est vrai que les murs ont des oreilles, que tous les voisins se réveillent. Mais c'est comme ça qu'on fait l'amour, quand toi et moi on fait boum boum boum. Et tous les bourgeois du 16e se demandent pourquoi je t'aime. On ne voit pas besoin. Ça fait toujours deux. De plus de ça fait tout ce qu'on veut. C'est comme les coups de Brahim Asloum. Toi plus moi ça fait boum boum boum. Pas la peine d'aller cavaler, y'a que ça qui me fait voyager. Pas les cocotiers de Touloum, quand toi et moi on fait boum boum boum. Et tous les bourgeois du 16e se demandent pourquoi je t'aime. Pour le voir, pas besoin d'un zoom, quand toi et moi on fait boum boum boum. C'est mais comme ça c'est pas.